кондиционните тренировки са много широко спектърно понятие. Те обхващат всички мускулни групи, може да тренират и всякакви хора, от напълно начинаещи до напреднали професионални спортисти. Може да бъде като основен спорт, в смисъл да се занимават хората единствено и само с кондиционни тренировки. Може да бъде като допълнение към спорта, който тренират, като допълнителни помощна тренировка. Вече зависимост от типа на самите трениращи, от нивото на хората, в смисъл дали са напреднали, начинаещи и така нататък, се определят и самите тренировки. Вече това го определя треньора, който води тези тренировки, според групата, която води. При нас са идвали хора, които са буквално започнали от нищо, никакъв спорт никога. Хора, които не могат да клякат, хора, които не могат да направят нито една лицева опора. В рамките на 6-7 месеца тези хора вече имат доста сериозен прогрес, доста напредват, доста добре се чувстват кондиционно. Общо взето, кондиционните тренировки ти помагат за много неща в живота. Мисля такъв, че най-малкото като засичаш да хванеш автобуса или градския транспорт, ще си в доста по-добра форма. Аз лично препоръчвам на всеки един човек да тренира по този начин. Може да е веднъж седмично, може да е 2 пъти, но да го включва в основните си тренировки, защото наистина човек се чувства много по-добре. Това е вид кардио тренировка. Може да бъде и със собствено тегло, може да бъде и с тежести. Като вече тренировките, които включват тежести, са за по-напреднали хора, по-напреднали предвид трениращи, защото движенията не са елементарни. Не може един човек, който никога не е тренирал, да хване щангата и да направи едно щангистко изпълнение. Самата тренировка представлява, започваме с загрявка. 10 минути има загрявка, която ще не е много лесна. В смисъл, те хората си изтъчават още на загрявката. Тялото да се адаптира вече. След тази загрявка има основна тренировка. Тя е между 20 и 30 минути, като през това време се работи постоянно. Общо взето имаш 5-6 движения, вече са направени в някакъв комплекс. И ти работиш през цялото време, хабиш енергия, хабиш калории, съответно вече не можеш да разчиташ цяло на тренировките, защото ако отидеш след тренировката в KFC и се наедеш, губи всякакъв смисъл това трениране, но да, може да помага за сваляне на излишни килограми.